Здравейте, хора, днес с ми Христо Станков, аз брат учението ми и Славчо, ще играем FIFA или PUBG Mobile или играем FIFA по-добре. FIFA по-добре? Да. Да. Добре, това е Дибала, Неймар, Дебройн. Много играем. Да, много играем. Един гол е. Вчера станах 56-ти овера. Аз станах 10. Аз станах 105. Аз станах. И не забравяйте да се обидавате за малумника и с Димов, който се бие с въздуха. Въздуха са ми! Срещу Париж ли Ювентус или Реал? Кой избира? Реал. Аха, това не е Реал. Това е Реал. Реал Мадрид. Реал. Да, но Бензема да не е от тях и Гарет Бейл. Но те винаги се включват, така че нямам шанс срещу тях. Ето, Джелито, Бензема, Бейл, Марко Асенсио, Крос, Модрич, Касемиро. Започваме обратно, фатките. Аз съм Катисус Димов, той е Катисус Димов, той е обратно. Това ще бъде всичко от този клип. Чао, чао. Няма да е бъде всичко. Надявам да ви се е харесало. Ако искате така, абонирайте се. Лайк, субскрайб. И там. Лейно долу в писанието. Утре ще пукам пиротки. Не знам дали ще пукам. Вратаря ми, мамо ме, Рита си въздуха. Лайк, субскрайб, ако искате, абонирайте се. Хайштаг 999 в писанието. И лайк, субскрайб. Дайте лайк, субскрайб и абонирайте се долу в канала ми. Това беше всичко от нас, просяци.